Добър вечер, уважаеми зрители! Първо искам да изкажа поздравлението си към нашия колега Венелин Венков. Моля за вашите аплодисменти за него! Бърз, неотразим барабанист! Стартира винаги с любов и ние вървим по него, като след пълководец. Уважаеми зрители, с нощи заспах с мисълта, че земята се върти, а ние се возим безплатно. А днес събудих с мисълта, че не знам нещата на къде ще се завъртат, защото ни очаква едно необикновено предаване. Време е да започне Лигата на необикновените! Георги, готов ли си за това, което очаква? Да. За това ли си в розово, приятелю мой? И не само. Благодаря ти, розовото е твоят цвят. Благодаря. Дами и господа, скъпи Георги, днес водещ в Лигата на необикновените ще бъде една, как да се изразя, много или по-точно доста оспорвана личност. Лично аз не смея да го анализирам, но е факт, че той буди различни настроения у всички нас. По негови думи, половината България го харесва, другата половина го обича. Затова сега ще има и за двете половини. Представям ви Митю Пищова и Митю Пищова на живо! От мен да знаете, не всички жени се продават. Има и такива с нетърговски вид. Дойде га! Много ми е приятно, самите искам да питам, бил ли си с мен, Кенке? Бил съм, само че не е след да работя, а съм бил с тези, които не са в моята фирма. Сколко ма кеки си бил? До сега съм бил, като ги записвам и снимам, 3379 законно. Стига лъга, бе! Па това е лъжа? Аз съм бил с 8500! Ти са тия 3000, ти си бил с 3000, трябва си спал всеки ден с по 3. Без по 3 сме? По 2,5. Толкова! Аз имах другата половинка, жасах от кръста надолу, жасах! Виж сега. Ти като си бил с момиче 30 години, кой ти е виновен, бе? Кой ти е виновен? Я кажи, що помниш, които са жагоди, магоди, кисло мляко, пресно мляко, бахор, царета? Пълне го с прясно мляко да я омеква кожата. Слагам ягоди да мириши, понеже аз не обичам тази светлина, уличната или алуминоцентната, зато и си паля свещи. Значи, точно така не е... Взема на баба си от пенсията и си купувам свещи и ги паля, да може да ги виждам по-хубаво, по-романтично да бъде. Кът каза баба си пенсията, има ли възраст за всех събития от ЕСКА-то? 25 години и един месец. Точно така. Уважаеми зрители, скъпи макека, красиви момиченца, не е тайна час. Ти жени си! Точно така, няма да се жени така сте, чичо. Няма, до 29 години ще караш така служебно. Ти кога се ожениш? Ти само се ожениш, брат ме! Ама се жених 7 пъти и се ми бягат жените. Добре ще бягат мъжете, защото ти били... Сега те питам, пробвал ли си с мъж? Не си пробвал? Не съм пробвал до толкова с години, защото съм вече по-големи чек. Обаче за първи път искам да пробвам с Евгений Минчев лично. Няма значение, както вижте, тая вечер секса няма да има граници, точно така. Искам ви кажа, че не е тайна, че ние сме най-големите шоумени. Аз, разбира се, вярвам в прираждането. И аз вярвам. И в прираждането вярваме, да. И в прираждането, защото ядях корално, защото бях по-дебеличек, сега малко по-слабно. Ти ако си ослабно, какво правят другите хора, бе те? Ей, мисля да ослабна. Аз само се те питам, прави ли си любов, докато ядеш? Правил съм, да, 2-3 пътя. На тъмно само, че.
Как ще оцелваш устата? Как оцелваш? Я знам. Къде да оцели и къде устата знам. В смисъл, храна си са редовно, така да, е. Да. Айде, шаводите или простотии сега? Шаводите, няма видите нито на простотия. Значи, уважаеми зрители, момиченце, кукиченце, купиш тука? Купиш ми там? Добро момиче. Значи, господа, си иска ви кажа, че ние вярваме с моя брат в мистичните неща, защото съм раждан на гробището. На 15 август на Голяма Богородица законно. Се раждам на гробище? Да, нямам и лична карта, остана в някъде. Както... Бъде, имаме етап, не етап. Оцеляли сме след тежка аритмия. Значи аз съм стал любимица на народа. Благодаря за аплодисментите. Митю, верно ли сега те питам? Момичица, кухичица, кои седнете и идете за водичка. Момичица, що стоят прави до вас, бе, митювци? Защото са с много хубави мускули, Слави. С хубави мускули, затова стоят до вас. Да. Защото за хората, които правят хубав секс, мисля, стоят прави. Що сме красиви, ако искате да седнете, зенеци, фафли, мафли има там. Кебабчета. И фафли, бе. А? Какви фафли, къде фафли, ги има? Фафли, мафли. Значи, верно ли сте роден на гробища? Законно, да. Кой гроб ще прави, кажи, кой парцел? На попала в село Батак на 15 август на Заря Слънце. Това е законно. Ето. Писано и в книгата. Аз съм роден на 40 години. Значи, искам да я питам, кажете ли, може ли човек като мен да няма странен близнак? Питам ви! Не може. Точно така не може. Ние двамата ходим да жасаме заедно, ма как е, ма че? Ама ги жасаме на арбанаси, на скалите, спълнате в жикузито. Дай по едно време скалите. Щото във водата по-лекичко стават някои работи. Точно така. Ма аз жасам само по любов, а не го пращам да жаса платейте. Значи... Точно така, пляскайте, чиче, затова от време на време на любовната ма писалка и прокапва мастилото на колегата. Ебе, от време на време се случва да нагоре се счел студиото. Който не му и прокапал, да дигне ръка. Ма той, ребе, се виждате, че е готин човек, не се... Искаш да кажеш, че като излезеш 35 см писалка се депресира. Значи, знаеш ли какво се сетих? Викнах оня ден на майкенка, точно 18 години, точно 48 кг. 1,72. Точно така. Мерих с метъра, купих го от дародилския магазин. Точно така. И аз го намазах я с масло, мед, поръсих я с орехи, макарони, настърда сирения, кашкавал отгоре. И майкенката ме пита, вика, Митя, няма ли бидеш вече видя любовата писалка? Викам, така, моето не е писалка, викам, химически молев. За да почне пише, трябва го да плюч. Не знаеш ли, че аз имам 3379 жени, където съм ги жаскал на скалата и на чешмата? Аз пак имам 3797, така ама две ли се повтарят, може да ги трампя за два кашола вафли. Значи бил съм. Аз ги трампя само за жаскане, не за фафли, за кебабчета и за бъза. Между другото, бил съм при една твоя, като ме видя гол за малко, познае, че не си ти. Каза ми, ай, Митио, уж същия, пак питонът ти е с 5 см по-дълъг. И да! Твоя е по-малък, твоя е по-малък. Мога да ги мерим, утре. На верно ли е това, да питам там, не е ли верно? Не е верно. И какво има? Има ли? Няма по-дълъг питон от моя, който може да го мерим, който желая от публика, да го мерим след предаването. Добре, ала да го покажеш на хората. А, не, не, не. Стави поне Бен да го покажа. Най-интелигентно шоу сме на България. Ела, покажем на доктора, слайка, доктор. Пред него няма да се притесняваш, проблеми, заеми, майме. Момичеца, как ще е? Стягат ли е та тука? Значи аз искам да ви кажа, че мога да вдигам тази работа, да свалям она, въртя го като сфредел. Миналата седмица даже не е правителствения самолет, напълни го с ягоде, сладолет, с какво друго напълняхме? Ягодки, сметана, мляко и мед. Точка, бахор, кьопо. Бах ги намажа с мед, млякото се осладява. А, така. Зе, между другото ти правил си любов самолет. Един път правих, когато правих един конкурс в Англия, това е насериозно, само че в туалета, тъй като ме заклати паднах и се изложих. Значи да, ние с него ходихме с това самолет до Етрополе, и там взехме 5 майкенки, 6 майкенки и направо ги жесахме някъде във Варна. Помниш? Помня. А, така. Кой ще кажеш? Помня на Слънчев бряг. Искам да поздравя един добър човек от Слънчев бряг.
Добре, друг, поздрави го още малко. Той вече поздравя. Кой искаш да поздравиш още? Дай от сега ти е под много време. Искам да поздравя кръстника ми на седмата булка, че ми направи слаб да ви спари. Добре, аз пак искам да ви кажа, че направих конкурса от обувки с Кадевица 2012 година. Дойдоха цели три кандидатки, десеници, така девици, ама две ги така дисквалифицирах, защото бяха ремонтирани. Помниш ли конкурс? Да, аз ги ремонтирах с ключа 24 см. Точно така. Само една беше истинска и за награди спечели диск на Анджи и 10 щайги с Лучук. Помниш ли? Да, и 50 кг дини. Точно така. Къде ги носят тия дини? Ам хапат си за десерт, пък салама да напълнят със слабички. Точно така, харесва ми, че остромен. Значи после цяла вечер я отварях тая втората, последната, десет кат ми да разпечатаха пакетче чип. Много доволно стана. Абе, Адаш... Каже, колега... Ние няма ли да се кандидираме в изборите, най-после да спечелим? 100 пъти ходя на избор, не съм спечелил, дай се кандидираме да спечелим, Адаш. Ми, Адаш, кога ти каза, Адаш, ти жасър ли с някой политик? Абе, не съм жасър, ама те гадлина от някоя партия са зажасани. Точно така. Значи за политиката, това ме пита веднъж един мой приятел, Славчо, помниш ли, че ме пита, мое тунче? Да. Питаме, когато идва да правим... Помниш ли, когато идва да правим страна, да няма екенка край Царевец? Моля? Нищо. Не си спомнеш, значи. Казах му на Славчо, задължително трябва да се кандидатирам за изборите. Той пита защо, викам защото са ми останали 3 тона кебабчета от предите избори и трябва да ги пласирам някъде. А новата тема, знаете ли, че съм спал с 3300... А стига пъти, ще има на кейки, бе! Ма какво да се спал? Стига ти си спал с това, какво правя сте? Що лъжете и двамата? Как ще лъжа, аз съм спал с 5200 хиляди, 500 хиляди? Къде лъжеш, бе? Кога си спал? Спал съм животни, кравелце, багарца! Уважаеми зрители, се видиме само след рекламния блок. Значи бил съм с 3359 жени, къпал съм ги в ваната, в джакузито, шампанско, газ, мас, ягоди, дини, леща, поред сезона. Няма кой да ми опише подвиците в една книга. Моля някой да ми напише подвиците. Събрал съм пари от баба ми, от пенсията ще му ги дам. Мето, аз сега те питам, ако те изберат за политик, какво ще направиш? Ще направя Търно, Венеция, да плуват лодките, ще го напълня с манекенки, ще го направя столица на модата. Адаш, моля? Какво ще направи? Ще направи Търно, Венеция, ще пълни... Къде са да ме видят камерите, бе? Къде се разхождаш и ти като... Ще приемам строя. Абе, иска се! Тук нормални хора работят ли в пашоу, бе? Абе, това да не е... Когато Митю Пишов, нали, поздравява армията... Това да не е некои мето от Арсажа гъза. Ако търши златото, рата вдясно от тебе. Значи искам, господин Трифонов, знаеш ли, що въкъва дебел врата? Значи първо, защото еде само паржоле, второ, защото сам си върши работата и аз сега се възползваме с моят приятел от безплатния ресурс, който ни дава шоуто и се похвалим сами с песен. Музикачетата, деца, хора, мора, певици, мивици, песни, месне. Искам първата песен да посветя това, че Митю Пищова беше голям кандидат за политик. Голям политик за кандидат. Айде! Президентче, искаше да ставаш ли? Давай, давай, пробай се отново, имаш пари. Давай, давай, черпиш върбана си с пръвки и колбаси и шампанско с ягоди. Май и кметче, искаше да ставаш ли? Давай, давай, пробай се отново, имаш пари. Давай, давай, с хиляди женички бил си по хавлия, имаш си електорат. Хай!
Хайде бе, пиштовче, хайде, хайде бе, играчо, хайде, хайде бе, пиштовче, хайде, хайде бе, играчо, хайде. Раз, два, три, питава си покажи, четири, пет, шест, ще си обърка смет. Раз, два, три, питона си покажи, четири, пет, шест, ще си добър кмет. Имаш си парички, даваш ги на всички. Имаш си парички, хиляди женички. Хей! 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 А какво, какво е това всъщност, митювци? Какво, какво пеете песни ли? Какво правите? Пееме песни, искаме да се прославяме, искаме хората ни вярват, че ги обичаме, ще ги направи щастливи. Ако ни изберат за президенти, министри, всеки хора. Вие сте... Аз искам да питам сега следващия голям етап, господин Трифонов, от живота, така велика личност, така като нас, ние сме две в едно, ако не виждаш, е семейното щастие. За теб кое е по-добре битио? Си женен, енергиен, как е по-добре? Как да, жастъш да по-добре като енергиен, като... Не, като си женен, ще седем пътя, жастъш без пари, като си женен, като си ерген, даваш пари, много пари. Ти дали ще се съжениш бе за някаква там? Ожених със седми път, имам кръстик и ми направи слав да без пари. Как... И ми даде пари нали да си имам... Нали гони там баща и да те убива? Не, верно, ме ма гони това гоняне. Чакай сега, нали ще се съжениш за нея баща или дядо и да, те гони си? Да, жених със едно хубаво, дълго, слабо момиче от Банско. И в Банско който... и четек те правите сватба и той те гони с пушка. Прави ми слабна на 6 май. На 8 май направихме... Чакай, на 6 или на 8? На 6. На 8 май направихме... 6. На 6 май. А нали баща и те гони? Той ма би, не ма гони. И та би, нали та гони да. И та би? И ме ма би, двамата не бе. Одих и в болница законно. Чак, какво? 8 дена лежах в болница. Може ли да чуя него, бе? И бе, не съм със... Не ти искам тебе, него искам да чуя. 6 дена бях в болницата и два останах, защото малко ма би сериозно. Малко та би сериозно. Да, да. Добре, че добрият ми кръстник от Банско, господин Хикс, ми направи слаб да без пари не съм. Господин Хикс. Да. Та. Ма в крайна сметка са оженили за тази тема? Ожених се, само че дадох ми на попа 200 лева, които е истина, и се подписа ми на два бели листа и попа се напи и ги изгорил камината. Честно. Я пак чакай, ма. Значи оженихме с два бели листа. Чакай ти, ма ти! И не питаш двамата. Питам за сега само него. Значи си ожени са за нея, попа взе 200 лева и ги изгори в камината. Да. Попа на Банско наистина взема 200 лева, две по 100. И се подписа ми на два бели листа да. И той ще напи в там вина Механа Хикс. Механа Хикс и човека Хикс, да. Де беше плати сватбата. Да, да плати сватбата. Да. А баща и не, нали та баща има би, и това ти казвам, баща има би преди сватбата. Скоро му удари с един сап. Баща и тъпи и ти лежа в болницата. И му удари с една брадва в страничното, отзадка имам още синьо. Ударито с брадва имаш синьо. Да. Стъпото на брадвата ли те удари или с остро? Абе не знам къде е много голям. Ми него удари стъпото, мен с остро. Както виждате сега ние... Сега не си женен, така ли? Сега съм женен на два бели листа, ама виждам се често, защото е красива и прави хубава работа. Защото е красива и не е лошо. Както виждаш, ние страдаме от раздвоение на личността. Добре, а колко бил ли си женен преди това? Бил съм по... Закон в общината женен 1, 2, 3, 4, 5 пъти закон. Добре, знаеш, че лъжеш сега. Не лъжа. Мога, съжалявам, че... Знаеш, че това мога да го проверя и да се разбере, че не си... Съжалявам, Слави, много те обичам може... и много те уважавам. Не взимах оригиналните граждански акта в община Велико Търно. Те още стоят там, аз ще ги взема лично, ще дойдем да ги представяме като дойдем. Няма те дойдем. Значи женен. Само... Бил 6 пъти. Колко? 6 пъти съм женен. Сега законно. Съм законно. Женен на майтап. Медийно. Жени си на майтап медийно. А използва ли някакви уреди такива за удоволствие? Не, тя... Уреди, бе! Не каза, че е ползвал лубриканти, някакви... Ама ще първата братча мож, ползвал ли си... А в куфара си, в... Ей, тук имам един шофьор, който е там някъде. Не? Е там, не мога да го видя от оригиналните камери. А, имам два вибратора в куфара си законно. Имаш си законни вибратори в куфара? Да. Оригинални. А за кого ги носиш ти? Това не са пистолети, предава... бе, законни вибратори. След предавате Бога да ги покаже на екипа, да види, че законно не лъжа. А ползвали ли си други куки? Възвали са на куки, белезници? Не. Чак толкова не съм сложен. А полисата са свещи, мещи? Не, боли ма. И мема боли. Значи... Чай, сега, я бия гост, ще имате ли вие тая вечер?
Ще имаме да. Гост. Ще имате гост. Да, значи, Митю, кой гост ще покава тази вечер? Поканил съм него? Илян от Велико Търново, оригиналния певец на бабичките. Къде сте, какво правите? Добре сме, законно водим. Законно, законно заповядай, чувство е стъклото. Добър вечер. Какви сте потори, мотори? Потори, мотори, ризи, бутуши, кецове. Добър вечер, как си, какво правиш? Благодаря, добре съм. Виждаш ли как? Слушай сега. Не той. Не се мъчи. Митя се подготвил, познайте се от отдавна. Имам няколко въпроса да питам дъга на сериозно. Сериозно някакви? Да, по-сериозно. Добре, да. Виждаш ли как яки штракалки си довел? Или аз съм довел? Дали се разбрах на тези? Аз ще задам един по-хубав въпрос. Аз се пробвам. Ескам аз да те попитам. Круши, аз бери. Не, понеже ти ни доведи хубави штракалки, аз доведох две хубави истински манекенки. Къде са? Тук бяха, ама избягах. Що? Не знам. Заболяха ги мускулите. Аз сега те питам, ти що си с два часовника, по кое време се движиш? Ти ще ме питаш, нали ти казах, че един е ямбулско време, другия е софийско. Ти какви жени обичаш да имаш? Дебели? Да. Слаби? Дебели. Кажи, кое е преимуществото на секса с дебели жени? Ами, това, че е по-мекичко, мога после се легна върху тях. Да. Къде го фанеш? Ами, да. Ще ви издържа и тримата още много малко. Кога се оплакваш от нас? Не, още много малко ще ви издържа и тримата. Ема аз пък знаеш ли какво? Аз съм виновен. Чакай сега, чакай, давай, давай. Какво се приличаме ние с тебе двамата? В облеклото? Сигурно аз искам да те питам друг въпрос. Ето. Аз отива за боза. Добре. Между другото, наистина, да. Що жените харесват повече
тебе от Митю Пищова? Защото имам по-голям нос, сигурно, не знам. Трябва да си измеряме на следка. По-голям нос? Слушай, ти си. На мен булката ми е избягала и на теб... Гледам да не те остава сам. Как остава сам? И някак аз искам да те питам, ти кога разбра, че става за поп-фолк изпълнител? Кога тръгна кариерата, която е първата песен? Преди, сигурно, бая време беше, бях на 13 или 14 години. Пех първо там по сладби. Не дей ми ти да се ставате за следваща мара. Ти кога стана по-известен, Митю Пищова? Никога, аз не съм по-известен от Митю Пищова. Като казах, Митю, ти четеш ли ги въпросите? Дай другия въпрос. Не знам кой въпрос ти написали. Защо жените ти харесват повече от мен? Това го зададе Краси. Дай следващия. Това Краси пита. Дай ти други. Знал съм, аз съм. Знаеш ли, че съм приятел с майка ти? Чакай, бе! Кой е? Аз стояте, водим един смисъл разговор. Боле се, и прекъсвете. Не. Тебе преследват хубавите жени. Постоянно. Митю, дай... Добре, Митю, дай следващия въпрос там, дето ти написани. Как се справяш с тези ситуации? С кои ситуации? Помните? Е, така пише. Песо иска да попита как се справяш с пътното... Как се справяш... Митю, дай следващия въпрос. Питате как се справяш... Краси, мълчи! Пита го как се прави с пътната обстановка, с движението по пътищата, хареса ли ти зелената зона, доволен ли си от Бойко? Митю, дай следващия въпрос. Кой ти сте написали там? Ти кога разбра, че ставаш фолк-певец? Какво? Кога разбра, че стана фолк-певец известен? Той въпрос го зададе вече, бе. Дай друг. Ти защо имаш малко мъже в поп-фолка? Какво? От повече са силикони. Иляне, отговаряй. Не се прави на лук. Отговаряй. Ти си на гости, на водещия. Отговаряй. Какъв беше въпроса? Последния, давай. Ти защо? Не, толкова... Не. Защо толкова малко мъже има по-фолка? Ми не знам. Защо има толкова... Чакай малко. Четирима души... Толкова мъже има по-фолка. Точно това е въпросът. Да. Иляне, отговаряй. Ами по-добре. Добре, чакайте, оставете ме. Вие изобщо не оставате да говорите. Иляне, седи и отговаряй. Сядай и отговаряй. Не ми седи, винаги се седна. Ами, по-добре за нас, да имаме повече работа. Абе, ти не моля отговаряш повече думи, бе? Защото повече, доколко знам, са певици, жени с силикон. Ти би ли си сложил силикон някъде? Е, не. Митю, това въпрос не ти го пише там, нали? Не. Не. Митю, само по въпросите, които пише, ако добре. Обичаш. Дай следващия. Аз не мога да пея, ставам за фолк певец, камерите ме обичат, жените ми харесват, нощният живот ме привлича и слабите жени. Какъв е въпроса? Ти изказа твърдение. Това той беше твърдение. Той да ли... пита, слабите мъже ли го, жени ли го привличат, двоите, има ли така... Мъже в поп-фолка, които се прат на жене. Дай нещо отговори, бе. Все едно сте задали въпрос. Да. Ами, защото пияно, да. Ти отговори чекулнички, ти. Да, това е хубаво. Да, аз обичам да. Слабите. Добре, нормално. Митю, дай следващия въпрос. На теб харесват ли ти популярните хора? Ми харесват ми, да. Що да не ми харесват? Какво точно ти харесват популярните хора? Митю, виж 17-ти въпрос. А теб славата ти жили ти? Знаеш ли, че съм приятел с майка ти от Рита Търна? Не. Това вече наистина ме изненада, наистина не знам, че сте. Един въпрос го няма в сценария. Ти откъде си родом и къде си живял като малък и като хубав малък? Митю, само по сценария, молец. Заради ме. Изчакай се. Родом съм от Велико. Митю, кажи откъде познаваш майка му, след като му задаваш това. Ние сме от един град и сме селски. Какво си помисли, че Иляна не го сили? Аз бих искал да, ако може да имитира някое... Кого? Митю, дай следващия въпрос. Чити следващия. Коя ти е най-голямата мечта в живота? Да живея в Америка.
Пожелавам ти да живееш в Америка и да ходиш като Слави по-често и по-редовно. Благодаря ти много. Да представяш България. То Слави е номер едно. Краси, благодарете на госта и на това на Илян и да си тръгнем. Имам един подарък. Чакай, но обратното трябва да е. Не ти да подаряваш на госта, а госта ти подарява. Не, тук при нас обратно ще продаде презервати. Кажи ми тук къде презервати са. Искам да подаря един светящ презерватив, защото нощен ходи да пее в нощни заведения. Подаряваш му светящ презерватив. Да, и някоя приятел, ако се напие, да го вижда. Подаряваш на госта си светящ презерватив. Да, понеже нощен пее. Нощен пее със светещ презерватив да пее. Да, и се напие, да може да го вижда. Да, да го фащат, нали, да го намират хората в тъмното. Заповядайте. Илянка. Сега трябва да кажете, представихме ви... Представихме наш... ви певеца Ова... Илян. Илян. А вие толкова шушавихте госта, че тръгна излиза през публиката. Не те мисля, че ние ще излезе минутам. Кво толкова? Госе Трефов, не да се притесняваш. Времето минава бавно, живот сече. Искам ви кажа, уважаеми зрители, много мои приятели ми казват, Митио, стига си жасал, но останаха же за нас. Сега искам да ги успокоя. Ето от телевизора. Момчета, спокойно, женички, шива за всички. Какво? Моля? Какво сега говориш? Глупости. Искам да кажа всички... Яко си рекламите. Всички мъжи, аз съм... Уважаеми дълсо, гледайте рекламите, рекламите, попите ви! Добър вечер, пак сме ние, двамата с Бат Митио. Искам да ви прочета една новина. Ето вижте, съдя позволява затворник да смени полоци. Митя, какво мислиш за това? Няма добра, всеки има ориентация. Би ли искал да си жена, моето момче? Не, тоя живот не. Прибира се, аз се зарадвах, като я прочетох тая новина, даже помили да отида на свиждане, тоя човек да го запиша като 3796 бройка. Аз познавам лекаря, който е извършил операцията, той е мой личен лекар, доктор Джак Ливайн. Здрасти, докторе, как се? Добре ли се? Кажи как мина операцията? Добър вечер, Митю! Сменил съм милиони полове по света, а с този затворник нямах съвсем никакъв проблем, защото момчетата в килията му отдавна си го ползваха като жена. Точно така. Доктор, аз иска пита, какво ще препоръчаш на зрителите? Митю, ще задава ли въпроси или само ти? Митю, явно задавам. Дай. Понеже доктор Илян прореш хубава и на коленки, понеже аз кацена не мога да ставам, защото цял живот се заставам на колени, защото бях леко атлет. Може ли да ме изликуваш? За кое? За краката. Не знам откъде да почна. От краката ли да почна? Добре, аз искам от главата ли? По-добре Мишко, почнеш. Той ще задава въпроси, ти отговаря по сценарий. Защото... Пациентът е много сложен случай. Добре, докторе, сега пък искам аз да попитам, какво ще препоръчаш на зрителите за удължаване на сексуалния акт? Кой ме пита сега? Аз? Е как, какво бе? Пак магнитни на коленици. Не помниш ли като ти дадох от моите магнитни на коленици и ти ги сложи на една манекенка? Тя влезе в жакузито, и така залепна за колене, за сифона, че успя да я пориш 4 месеца преди на коленките да ръждясат. Митя, ти какво ще го питаш? Понеже той е добър доктор и искам да ми излекува краката, защото трудно ставам, защото много бях до пенсия се на колене
и искам да ме излекува, защото е добър доктор. Докторе, какво ще кажеш? Пак ако ми сложи... Има вода в коленете! Как да... Сега искам аз да задам един въпрос... Въртат ли те коленете? Въртат ли те? Въртят, ба да. Се разваля времето. Защото ако ми сложи силикон, трябва да ходя при кравите. Къде? При кравите. Докторе, добре, че не си прибикваме. Краси, дай по сценарий. Аз искам да питам, кой е най-тежкият случай в практиката? Кажи някакъв случай, имаш ли? Пак с тебе, Митю, Митю! Пак с тебе е свързан. Докторе, докторе! Помниш ли онзи път, Митю, Митю? Като помня, ми доведе помня едно момиче в тежко състояние, аз те питам от много секс ли е пострадала, ти ми викаш не, от много любовна игра. Изяде 2 тона ягоди, сметана, кралски скариди, лионска наденица, смилянски боб и малко развалена майонеза. Точно. Ти ще питаш ли? Казах ти, вярно, помня. Помниш, нали? Да. Тук няма да пипам. Да, аз така много ме интересува, имало ли е някога проблем, като си слагал силикон на някоя манекенка, има ли проблеми? Имал ли си гадже с силикон, бе, Митю? Имал съм, много я натисках и се отказа и избяга от мене. Защото си я натискал по силикон? Да, имаше 3 ритона и половина гърди, оригинални силикони. 3 какво? Ритона гърди. 3 ритона? Да. Кого това ритон? Големина хубава, голяма. Като ритон? Имаше и такова големи, като хамбургски мискет. Грозди. И аз ги смуках кадренки, Аз искам да питам, имал ли си проблем, докторе, като си слагал силикон? Това искам да питам. Веднъж, да, при мен дойде една квартална мутри, за да ми се каре. Вика, докторе, имам подозрение, че си сложил в устните на жена ми силикон за уплътняване на прозорци. Викам му, що пък така си мислиш? Той вика, щото от тогава вкъщи спря да ми духа. Ти ще питаш ли нещо? Питам. Питай. Ама вятъра беше ли силен? Какво ти казва мутата? Вятъра? Да. Вятъра на промяната? Да. Тогава сега съм аз да питам, ти ще питаш още нещо? За сега не. Краси, добре, докторе от известните Краси, хора, моля. Приключвайте вече. Значи искам да питам... Няма да питаш, просто приключвате. Добре. Раздвоен съм, аз съм раздвоен. Тогава що трябва да приключваме? Уважаеми дами и господа, моля вашите аплодисменти за доктор Джак Ливайн. Свършва предаването. Уважаеми зрители, ние свършихме. Това беше всичко от нас за тази вечер. Бъдете утре с шоуто на Слави, когато водещ ще бъде оригиналния Слави Трифонов. Довиждане. Митя, кажи довиждане. Довиждане на Слави на шоуто на BTV.